Хора, стига сте се заблуждавали, че едни минерални таблетки могат да регулират окисляването в вашия организъм. Никой всъщност не ви казва какво се съдържа вътре в тях. Четеш на етикета калций, магнезий, калий, желязо, цинк, мед, хром. Звучи супер здравословно, нали? Но повечето от тези минерали са химично произведени и не са натурални и естествени. Тялото ги разпознава сравнително трудно и не ги усвоява напълно. И истината е, че човек се чувства добре само докато ги пие. Но можете ли цял живот да се тъпчете с таблетки? Истината е много проста. Тези минерали не неутрализират киселеността в клетките, а само временно в стомаха. Те не решават проблема, не спират окисляването и не активират процесите на самовъзстановяване. Тялото не иска химия, то иска жива материя. Минерали и вода в естествената им форма. Минерали, които идват от природата, а не от лабораторията. Вода, която поддържа живота, не само го замества. Минералите не са решение, те са временно облегчение. Докато ги пиеш, усещаш лекота и малко повече тонус. Но в момента, в който спреш, всичко се възвръща. Защо? Защото тялото не е научено да работи само. Ти просто му подаваш готов материал отвън, вместо да му помогнеш да се активира отвътре. Тези минерали абсолютно не спират окисляването в клетките. Не чистят, не възстановяват. Те само временно неутрализират киселеността. Представете си точно като един пластир върху дълбока рана. Ако искаш истинска промяна, трябва да стигнеш до източника. И това не е още една таблетка. Това е вода, която влиза в клетките, храни ги, чисти ги и им помага да дишат отново. Добавките са пауза, а канген водата е пълен рестарт. Изборът е дали искаш да кърпиш или да възстановиш. Та не всичко, което съдържа минерали, събужда здраве. Истинското възстановяване идва, когато тялото си върне силата да се самовъзстановява само и самолекува. Тялото ти не е система, то е жива среда и иска жива вода, а не прахче в таблетки. Помисли върху думите ми и ако ти звучи логично, коментирай с Канген, за да ти изпратя пълната информация или ми пиши директно на лично. Ще ме намериш във всичките социални мрежи със същото име и същата профилна снимка.